Yeah.
Как се казваш? Стилиан. Родонев Николаев. И си на колко години? На 5. Ти чувстваш ли се горд, че си от Калов? Да. Кажи ми, ходиш ли на детска градина? Да. А знаеш ли кой е роден на днешния ден? Исус Христос. Христо Ботев. Христо Ботев. Беше ли ти студено във водата? Да. Ще влизаш ли друг път? Да. Какво искаш да пожелаш на този ден на Калоферт? Да сме живи и здрави всички. Ето ги най-смелите калоферци. Как се казвахте? Христо се казвам. Павел съм аз. Да, здравейте. За коя поредна година влизате във водата? Ми около 20-та. От 20-та сега не ви ли е студено много? Еми, нормално е студено, ама са трай. Подгряхте ли с нощ с винце? Ми, нормално. Имаше ли проблеми? Влезнаха ли външни хора, освен калоферци, с вас? Тая година се радвам, че всичко беше нормално и може би за около 3-4 години тази година беше нормално и показахме какво е калофер. Нямаше пиянски песни, цинични песни, голи хора. Всичко беше според мен нормално. Какво ще пожелаете на съгражданите си и на вас на този светъл ден? Пожелавам да не забравим, че сме българи, първо на първо. Голямо щастие, много късмет, любов и най-вече здрави. И който се е къпал в тая река, знае за какво става въпрос, че здравето не се отървава цяла година от тях. Верно ли е, че който влезе в реката, никога не се разболява на този ден? Поне аз така мисля. Успех на вашата телевизия, пожелавам. Благодаря. Благодаря аз. Айде! Давай! Видяли нас? Да. Мусна, там,